Йоооо, какво става, хора, вие сте шо? HD! Добре, още в следващия епизод да го караме правилата. Шеста дивизия, 10 точки, както виждате. Бием ли ще стане прекрасно? Плей мач цъкаме, защото виждате какво става пред вас. Рамзи, както всички поискахте, както толкова много коментари имаше отдолу. Ето го и Мемфис Депай. Наистина просто никакъв шанс за Фабрегас и Сантика за Родол в коментарите на предния клип. Нали, да го караме правилата. Фелайни, Рамзи, Тевес, Таузенд, Зума. Да започваме. Челси срещу Реал Мадридо. О, изглежда този матч. Да видим. Да видим. У, Фалкао нацепен. Иско Крос, Варан, Пепе, Карвахал, Арбело, Касива, Хесе, който ингейм изглежда едно към едно с Кристиано Роналдо. Да го видим. О, ще играем на Магла. Ето го и матча, който започва, драги зрители. Разбира се, надяваме на победа и на головете на Карлос, Любимос, Тевес, Карлитос, както му пише на фанелката. Права на Кърдзо, живободжи е това. Простете. Сега подаване за Тевес. Това е за Рате, простете. Това е за Рате. Още не мога да се ориентирам. Много ми е мъгливо и на мен. Но Маруан Фелайни прекрасно ми играе. Значи първа топка взима. Бута ги без никакъв фал. Супер много. Много е добър, наистина. Ево. И супер ефтино го взех го за 2к. Така че нещата се развиват прекрасно. Сега центриране в наказателното поле. О, какъв шанс тук. Какъв шанс тук за Радамел Фалкао да открие резултата. Наистина всички мои защитници увиснаха в този случай, признавам си. Баба. Пак Рамзи. Депай. Ето го Мемфис Депай. Ето го Мемфис Депай. Ето сега разбирам защо искате да го купа. Виждате какво направи Мемфис Депай, как само се освободи, след това успя да подаде към Фелайни. Сега Зарате. Удар на Зарате! От кофти позиция би то с левия крак Зарате. Виждате какъв удар. Бис, наистина голям звяр е Зарате. Сега баба центрира. Вратаря е принуден да боксира. Ковачич центрира в наказателното поле. О, какъв удар тук и греда, кой не очаква? От такава ситуация някой да вкара, това пък ако не бе Радамел Фалкао, пак на. Надвижда се като е нацепен, знаете, той има 90 джъмп. И сега просто като е нацепен му е на макси, което е много опасно. Ето сега отново играе с глава. Много опасни са тези центрирания към Радамел Фалкао. Иско. О, не! О, не! О, не! Няма да успа. Yes, Иванович. Таузенд. Ето го Таузенд. Пробива Таузенд. Ах. О! Зарате, Фелайни, Депай, Тевес, прощете. Карлос Тевес, Фелайни! Аре бе брат. Бавна атака, но ще видим как ще завърши тя. Пак висока топка, пича и гаръщите само на това. Удар сега, о боже! Какво спасяване на Оспина! И сега отново грешка, удар тук. Какво става в моето наказателно поле? Какво става с нашия отбор? Не знам. Сега центриране, ох и вратаря отново трябва да се намесва. Депай. Каква грешка на Мемфис Депай. Варан. О, и пак корнер. Който с дълъг пас за тебе с грешка отново. И пак. Не! Хесе тук и... За жалост, за много тъпа грешка Хесе бележи. Вижте как прича на Роналдо между другото. Мисъл в отдалече. Гол на Хесе и пича води с 1-0. Имах само една, за една загуба в тази дивизия. Но това да не е втората. Иско за Валкуес. Какво ще направи? Ох, обърна посоката. Ох, майко, ох, майко, ох, майко. Няма просто какво да направя тук. Шит. Хесе. Удар на Хесе. Отдавна не бяхме губили. Но това тук вече изглежда, че ще е загуба и то без да вкараме даже гол. Няма какво да се направи. Между другото, при този матч играх и супер добре, победих с 4 или 5 на 1. Сега обаче винаги така става, като не записвам супер добре игра, всички всякак почнат да записвам и да играя. И някакво супер излагацията, но няма значение. Сега отново някакъв шанс тук. Но
Сега пък Фелайни тук надскача всички Тевес. Нарушение срещу Карлос Тевес. Този път ще бия с Тевес. Така колкото да... Ето го, Карлос Тевес. Това, което тренирахме на Skill Games. А, удар на Тевес! Значи, ето, че тренировки се оказа с влиянието. Въпреки че купим уникален гол на Карлос Тевес, не може да отрече, че това не е лош. Повече как се въртя топката право въгъла. Въпреки че губим, ела на Тевес, че отново се разписва, между другото всеки мач, който откакто съм купил, е вкарал гол или два. Така че Карлос Тевес отново се разписва. За статистиката, разбира се, дава ни малък шанс за нас да си върнем надеждите в този матч. Ако му да бия с Карлос Тевес и това е края на матча. Нямахме просто достатъчно време. Не знам защо в началото така се получи, но факт или не, не успяхме да спечелим 601 коинс. 4 мача ни остават. Имаме шанс да спечелим и титлата. Надявам се видеото ви е харесало, като кажете ни голям лайк. Абонирайте също така, за да не изпуснете тази уникална поредица, както и не забравяйте да гледате Batman поредицата ми също междувременно, когато говори с тази. И да, аз бях Чоко Парака, надявам се да сте се забавлявали. Чао, чао!